Здравейте на всички! Аз съм Смоги и днес ще играем в SoulPlex. Чакайте да си пусти Майнкрафта. И разбрахме нещо ново за Майнкрафт, което е много яко. И сега... Да го иба. Ай, да го иба тъпото. Отиваме в SoulPlex.net. И не знам какво ми става, просто съм нещо много радостен. Така... Отиваме да Survivor. Ние тук нямаме къща. И не сме никакъв VIP, нито сме ранг. Което се предвижда, защото не сме випове. Тук преди... И да знаете, аз играя от компа на един мой приятел на име Виктор. И ето сега той ще коментира. Коментирай ви, давай. Къде се намираш ви? Отивам към моята къща. Да съм забрал да сложа лес и ти да влезеш. Не си сложил, ама аз видях, не си сложил, ама там дето ма често е сложил. Ама и идиот. Нищо. Ще отидеш по-на бе. Къде отиваш бе? Искам да побия малко ендърменчета. Ти пръви си. Да, тъп съм. Ще бия ендърмен. Зато и съм тъп. Няма как да го набиш бе, дядо. Те си толкова много. С ръка. Ай сега. Само един почвам да го бия и другите ще се оплашат. Опорът не ти е. Дома клея, бе! Махай се. Махай се. Знам, че мога. Ау! Не ме докосвай! Много гадна физиономия, ма. Айде, ма. Прилича на физиономията на брат. Така. Мърша, бе. Отивам на Starbucks, не? Колко беди имаш? О, имам тук много. Имам 260 няколко точки. Аз имам повече. Колко имаш, бе? 5 милиона, 5 милиона, 9 милиона. Още един ще ни трябва да влезе в сървъра. Мама ти. Ще излезем някои части. Що да бе? Гего са. Аз направиш да имам меч. Рамин. Рамино е, къде са честовете, бе? Абе, тук е, тук вътре са, има и само един. И бана, ще пада няма. Защото съм много добър. Ето. Аха, светна. Просветна ми. Просветна ми живота. Бил много лесен. Я мамата. Да има лапище? Да, има. Да го духа. И хора, сега мислим да си направим дама меч, което е хипер лесно, според мен. Слагаме това. Сега не играя с никой приятел, освен с Виктор, но ние не играем двама. Просто гледайте клипа. Това ще мога да ви кажа. Първи левел, спорта, на газа. Знаеш кой ми е гаунца, Виктори? Че нямаш. Ендърпера. Точно така. Има един сервер на Skywars в друг сервер Sky. Мама ти. Какво ще правим сега? Какво ще правим, мой? И хора, моля ви да сте абонирате, защото иначе става много лошо. За мене. Чакай. Shift. Ако правим, мама ти! Редува ми се на умиране. Не, няма. И сега правим гъс. Сега играеш. Сега играеш за последно. Или сега играеш и после пак ще играеш. Второто. Добре, тогава става. Го? Те се редуваме. На умиране. Добре, аз нямам. Сега бе. Да. Мога спечели също се редуваме. Не, няма. Ти казва на умиране. Пак ли в той, бе, не?
друго. Ако се няма пирова, ще се изям. В това много яко мислиш, че имаш ли? Уау! Виж сега какъв си бандалак. Дангалак си. Анте. Кажи. Дразнят ме. Защо ги снимаш? Защото съм брокер. Няма ентер, нали? О, има. Ой, жаса, има. Сега средата ли ще отидеш? Мисля. Но, мама. Нагръмна ли той остров, че много е хубавичко, май си. Член 30 бе! Да. Ой, това е яко. Ако имаш две ендер перо, отиваш, правиш някаква къща и бягаш. Много яко. Аз съм го правил. Тук ще мислиш, съм се самоубил. Гледай се. Цено ще съм убиш, бе. Да се приготвя. Не се слагатко. Чакай. Аз знам къде се слагат и ми каже. Че много май не знаеш. Какво правиш, бе? Кой за кучета? Де да знам. Тук да ме предпази. За кого е лапата? Бе. Я там е. Защо убитай си? Бягай се. Тя маха го е. Знам, тя като мен. Аре, махай се, бе! Не, нека. Добре. Получихме те точно. Падни! Няма го оцелиш. Чакай, не! Какво е, бе? Бач ме мукас. Какъв шанс пропусна? Знах имаш две. Ох, да го долу, хайде да го долу. Я виж, че съм тая. Ще да колкото е така, че на... Колко минути минаха? И хора трябва да е по-малко 5 минути. Слушай, и това ще бъде, скоро ще направим нов и чао.